Здравейте и от мен на 12 май, денят, в който избираме 42-я парламент на България. Следващите 3 часа ще води изборното студио на телевизия България On Air. В първия половин час от нашата програма мой гост ще бъде Владимир Шопов, основател на София Аналитика, компания за изследвания, анализи и консултации, външен преподавател по политически науки в Нов български университет, гост-лектор в много европейски страни, специализирал различни видове политология, бих казал. Здравейте, господин Шопов. Може би без повече предисловия, тъй като имаме много неща да си кажем, с деня за размисъл да започнем, в който никак не размишлявахме. Ще има ли значение за активността и за изборния резултат откриването на тези фалшиви 350 хиляди бюлетини? Фалшиви в смисъл, че са над количествата, които трябва да бъдат отпечатани, и се предполага, че с тях да бъде манипулиран вота в някои от района. Аз мисля, че е трудно да се каже еднозначно дали какъв ще бъде точно ефекта от този конкретен факт, който излезе вчера. По простата причина, че веднага щом се случи събитието, вниманието отида към интерпретациите и в крайна сметка дори не бяха изяснени ключови неща около това, което се случи. Не се знае, например, за къде са били предназначени. Не се знае дали същински наистина са брак и така нататък. Да. Неща, въпроси, които останаха за след изборите. Така че, ако има ефект, той ще бъде по-скоро надграждащ на типа кампания, която видяхме през последните седмици. Но политическите партии реагираха светкавично. За повечето се оказа... Особено адекватно, бих казал. Да, това се оказа удобен вариант да бъде заобиколено мълчанието на деня за размисъл. В същото време е очевидно, че ако наистина проблема с тези бюлетини е сериозен, може да се окаже, че целият шум все пак е имал известно основание. Така че на мен лично ми се струва, че в момента е по-важно какво всъщност ще бъде отражението на всичко това, което тези дни се случва върху, не толкова върху резултатите от избора, а около цялостния политически контекст след това. Да. Защото ако погледнем двете така основни версии, която и от тях да се окаже вярна, тя ще има сериозни последствия. Чисто институционално, нали, мисля, че ще бъдем в изключително тежка ситуация, ако се окаже, че така, прокуратурата е избързала това действие. Прокуратурата като институция. Със сигурност. Съответно, от другата страна, ако наистина се окаже, че има сериозни нередности, които водят в посока на една конкретна политическа партия, нейната позиция и така легитимността на нейната позиция, особено ако спечели, вота ще бъде силно нарушена. Така че от моя гледна точка... За думи никой няма да иска да се коалира с ГЕРБ в следващия парламент. Това би била една от последниците, ако наистина, приключвайки с различните действия, нали, извода сочи в тази посока. Нали. Пак казвам, не ми се иска на този ранен етап, на който наистина нямаме достатъчно яснота за фактологията. Да приключим с конкретния казус, да ви попитам според вас, може ли това да даде основание на някои от политическите партии да иска касация на изборите? Със сигурност може да бъде един от аргументите, но на мен лично ми се струва, че трябва все пак да изчакаме да мине изборния ден и за да видим наистина точно как ще протече той, колко ще бъдат проблемите с провеждането на изборите, от какъв характер ще бъдат те, колко участници в тях биха излезли с позиция, че е нарушен интегритета на изборите. Така че ми се струва малко рано. Това, което обаче е факт, и то беше коментирано и в новините, преди да започнем нашата дискусия, че качеството на изборния процес в България се влошава от години наред. Не случайно е толкова голям броя на чуждестранните наблюдатели на тези избори. Погледнато отвън, въпросът с честността и интегритета на изборния процес в България е под въпросително от известно време. И аз бих казал, че една от първите задачи на всички ни в днешния ден е наистина да запазим една от така малкото същински придобивки, които все пак имаме в последните десетилетия, защото накърним ли, ударим ли дълбоко в сърцевината процеса, чрез който избираме собствените си представители,
става почти невъзможно не, въобще да коментираме от там нататък. Ще го коментираме този процес малко по-подробно с доцент Димитър Димитров, който е дългогодишен специалист. Сега да ви питам, вие казвате, че се влошава качеството на изборния процес. А какво ще кажете за качеството на политическата система? Ами, то е успоредно. Там деградацията върви успоредно с политическия, с изборния процес, защото наблюдаваме постоянен срив в начина, по който въобще се упражнява властта в България. Свидетели сме на една така на много задълбочена вече култура на откровено игнориране на ключови управленски въпроси, на които просто не се обръща. А всъщност занимава ли се някой с управление изобщо в България? По различни поводи съм писал, че все по-малко са тези хора, според мен, в българската политическа система, които се управляват същински с управление. И примери за това имаме дори в собственото си ежедневие. Те са десетки тези примери. Цялата кампания протече по този начин, с една афера за подслушвания, без никакво излагане на тези за това как България да се справи с най-сериозните си проблеми. Така, и това се случва в поредица от кампании. И това се случва в началото на този ред, бих казал. Още по-важно е, че този разговор не се случва между изборите. Тогава, когато, нали, да кажем, имаме една по-спокойна среда, различните партии имат повече време така да подредят своите идеи. Ето, например, един индикатор за това колко не се случва такъв тип управление и дебат в България. Знаем, че в така по-нормалните политически системи много често можете да срещнете различни политици или отделни партии, които през годините са решили да бъдат така шампиони на определени каузи, на определени теми. Да погледнете държави Франция, Германия, Великобритания. Там има поне една дозина политици, които цялата нация ги познава с привързаността им към една конкретна кауза, към решаването на един конкретен проблем. Можем ли ние, например, в България да посочим такива фигури? Някой, който, например, да си е поставил за основна политическа цел, собствена като народен представител или като част от политическа партия, веднъж завинаги, например, да бъде решен въпроса с начина, по който се третират децата с увреждане в България. Или който друг въпрос да си избере. Но аз не знам защо очаквате такава индивидуална готовност от конкретни депутати, след като техните партии не им дават основания да действат по този начин и по-скоро ги... Така е, но все пак всички тези индивиди имат свободата да формират собствени политически партии. Теоретично, иначе се зависим от партийните ръководства и за влизането в парламента, и за позициите, които ще вземат властта и така нататък. Писахте наскоро, че България виси над пропаста. Защо? Ами по една много проста причина, и тя е свързана с, освен тези дефекти на функционирането на политическата система, според мен има един още по-дълбок пласт от проблеми. И той е свързан с това, че ние, за съжаление, въобще в политическия, в управленския процес сме загубили способността си да оценяваме къде се намираме като нация. Загубили сме способността си да разбираме ключови събития, които се случват в света. Например, глобалната криза, която ни подмина. Ние не я разбрахме, не я осмислихме. И я локализирахме. Локализирахме, не просто я локализирахме, на практика в България видяхме един пакт, едно съгласие между политическите партии да не се коментира в дълбочина тази криза. И тук вината е на поредни правителства, не просто на това, което се отиде преди няколко месеца, защото кризата в България беше описана като природен феномен, който се случва отвън, ние сме потърпевши и чакаме той да отмине. По-сериозните нации си зададаха много дълбоки въпроси през последните няколко години и не просто си зададаха дълбоки въпроси, а намериха частично отговори на тези въпроси, на оценките за това на къде върви света, за да могат да намерят точно тези мерки, точно тези подходи, които ще позволят на техните нации, на техните граждани да могат да бъдат проспериращи през 21 век. Така че ние, ако въобще нямаме тази мисловна и институционална инфраструктура да разбираме какво се случва с нас в света и съответно нямаме възможността да взимаме на управленско ниво адекватните решения,
Оттам нататък тези проблеми, които ние коментираме, просто надграждат на тази по-дълбока неспособност. Ще коментираме с вас начина, по който това може да се случи, взимането на този тип информирани решения. Сега след секунди вече ще имаме, надявам се, пряка връзка с Християния Червенкова, която е в Централната избирателна комисия. Здравей, Християния! Вече дават някакви изявления членовете на ЦИК, но най-важното е да гарантират честността на изборите след вчерашния инцидент с тези намерени 350 000 бюлетини. Това излиза ли като послание оттам? Точно така, буквално преди минути, след първите ни включвания в сутрешната емисия Новини на България ОНЕР, получихме информация от Централната избирателна комисия, че преди малко е започнало първото заседание на Централната избирателна комисия, което от журналистите може да се наблюдава онлайн на техният сайт. Първото и най-основно нещо, което те ще коментират и ще дискутират, е как да бъде запазена честността на изборите, как да бъде запазена анонимността на вота. Също така и трябва да кажем за нашите зрители, че сменихме локацията си, тъй като бяхме помолени от служителите на реда да се преместим, тъй като района около мен е забранено да се паркира. Също така Централната избирателна комисия даде информация за България On Air още вчера, че след като беше разбита печатница с 350 000 бюлетини, според тях вотът няма да бъде опорочен, тъй като в момента тези бюлетини се намират под засилена охрана и бюлетините, с които всеки един гражданин може да гласува, всъщност се намират на друго място. Те са охранявани също от служители на реда и според ЦИК няма опасност от фалшификации на вота до момента. Също така те информираха, че към момента гласуването протича спокойно в страната. Както знаете, официално изборният ден започна в 7 часа и би следвало да приключи в 20 часа. Разбира се, ако има още желаещи, те ще могат да упражнят правото си на вот до 21 часа. Благодаря на Християния Червенкова с пряко включване от ЦИК. Продължаваме с Владимир Шопов в студиото с изборните вече прогнози, смисъл не на резултатите, а на това какво ще се случи след като завърши днешния изборен ден, особено по какъв начин ще бъде съставено правителство в новата ситуация, в която всички са срещу ГЕРБ, очевидно, поне на думи. Готви се или поне няколко партии искат съвсем отчетливо правителство на националното бягство, писахте вие, програмно правителство. Това ще делегитимира ли тотално политическата система, ако се случи? Вижте, това, което според мен тотално би и окончателно в някакъв смисъл би делегитимирало политическата система, е не просто политическата конструкция, която ще бъде създадена под формата на правителство, ако основните политически партии не направят няколко много ключови промени преди в своето поведение. Едно от нещата, които според мен трябва да се случат, независимо точно какъв тип правителство ще имаме, е наистина да се разбере, че в момента няма възможен път напред, ако наистина не се обърне, ако нали всички партии, правителство, което ще се сформира, не се обърнат към няколко ключови проблема, които стоят през страната. С други думи, тези протести, които наблюдавахме през последните месеци, те, разбира се, могат да бъдат коментирани по много начини, но според мен основният извод от тях беше, че в момента наистина е време да се погледне към няколко ключови въпроса и да настъпи една промяна, поне частична на типа поведение, което политиците имат. Знаете ли, че хора, които 23 години не са направили?